Страдаш от бронхит, кашляш силно и не можеш да си поемеш въздух, поледуваш често и вече ти е писнало от лекарства. Дишай леко и свободно с Wellneo Salt Pipe. Лула със солни кристали. Как е? Ползвам тази лула, но аз не съм се разболявал. Кашли се немам. Дишай леко и свободно с Wellneo Salt Pipe. Лула със солни кристали. Тези кристали са добити от известните солни мини в Трансилвания. Те имат свойството да абсорбират бактериите и секретите от дихателните пътища и дробовете. Само вдишай дълбоко от лулата през устата. Солните пари навлизат в белия дроб и извличат образувания секрет. Дишай свободно с Wellneo Salt Pipe. Лула със солни кристали. Wellneo Salt Pipe намалява кашлицата и облегчава дишането. Лулата със солни кристали Wellneo Salt Pipe е клинично тествана и доказано ефективна. Без странични ефекти и безопасна за здравето. Получаваш керамична лула, турбичка със солни кристали, която ползваш цяла година. Come on, me, I got inserted.